Стоиш пред рафта с зеленчуци. Ръката ти посяга към доматите. За зеленчуци. Драфт. Анао, драфт, ана, драфт. Хващаш един, може би два. Пускаш ги в торбата. Правиш го всяка седмица. Правил си го стотици пъти. И никога не си се замислял за това. Време е да започнеш да се замисляш. Защото в някои български супермаркети този домат крие тайни. Етикетът за свежест казва едно. Реалността казва друго. Като повиданудо повиданана, етикетът амадуна. Цената те кара да мислиш, че си направил добра сделка. Не си направил. Аблингсте енц ден. Аблингстен енце енц. И най-лошото е, че супермаркетът, на който вярваш най-много, може да е този, който ти лъже най-много. Номер едно в тази класация ще изненада почти всеки, който гледа това. Вероятно е магазинът, в който беше миналата седмица. Спойлер! Не е магазинът, за който си мислиш в момента. Преди да започнем, нека изясня нещо. Това не е за скандали с хранителни отравяния. Не си за скандали охранителни отравяния. Това не е за развалено месо на рафтовете. Това са крайни случаи. И те стават новини, когато се случат. Това е за нещо, което те засяга всеки път, когато пазаруваш. Свежест. Която изчезва по-бързо, отколкото трябва. Етикети за произход, които разказват различна история от истината. Цени, създадени да те накарат да се чувстваш умен. Докато супермаркетът се смее по пътя към банката. Всичко, което ще чуеш, идва от официални източници. Българската агенция по безопасност на храните, Комисията за защита на потребителите, независими лабораторни тестове от потребителски организации и моите собствени експерименти през последните седмици. Да започнем с номер 5. Номер 5 е Kaufland. Германският гигант с огромни магазини и на пръв поглед неограничен избор. Влез в който и да е Kaufland и се чувстваш сякаш си влязъл в склад. Проектиран за семейства. Kaufland се позиционира като място, където получаваш всичко под един покрив, ниски цени, големи количества. Семейното пазаруване е лесно. Schwarz Group от Германия ги притежава. Същите хора, които притежават Lidl. Различна марка, различно преживяване. И за много неща това работи. Тоалетна хартия на едро. Перилен препарат. Ендердо, почистващи препарати. Домакински продукти, които стоят на рафтовете без да губят качество. Неща, които не се развалят. За зеленчуци историята става сложна. Много по-сложна, отколкото маркетингът иска да повярваш. Първият проблем е откъде всъщност идват тези зеленчуци. Разходи се из която и да е секция за плодове и зеленчуци в Kaufland и започни да четеш дребния. Шрифт. Испания. Мароко. Турция. Гърция. Всичко на хиляди километри от България. Ото Лодредуко, Ко, Отоко, Коарка, Лодредуко, Кудредуко. Испания. Лодредуко, Кудредуко. Това би било добре, ако качеството се запазваше по време на транспорта. Често не се запазва. Домат от Южна Испания се нуждае от поне 3 до 4 дни, за да стигне до български рафт. Понякога повече. Тези домати се берат преди да озреят, за да могат да оцелеят по време на пътуването. Звучи умно, нали? Не е. Недозрял домат никога няма да развие пълния си вкус. Изглежда червен отвън. Разрежеш го и получаваш тази бледа, брашнеста текстура. Опиташ го и получаваш картон. Знаеш точно за какво говоря. Всеки българин знае. Какота. Захапваш домат от супермаркета и се чудиш защо вкусът е като на нищо. Сега вече знаеш защо. Kaufland има и друг проблем. Собственият си размер. Тези магазини са толкова огромни, че управлението на складовите наличности се превръща в кошмар. Типичен Kaufland има над 3000 различни продукта. Около 500 от тях са пресни плодове и зеленчуци. Това е прекалено много. Резултатът е, че зеленчуците стоят. Стоят и чакат. Чакат те да ги купиш, докато бавно губят свежестта си. Разговарях с някой, който е работил в отдела за плодове и зеленчуци в Kaufland в София. Каза ми нещо интересно. Количеството брак беше огромно. Цели каси се изхвърляха всеки ден. Но централата искаше рафтовете винаги да изглеждат пълни. Затова продължаваха да поръчват повече. Знаейки Енезеро, че много от това никога няма да се продаде. Това е проблем за теб като клиент. Намнате естона SLX естастем никога няма.
Зеленчукът, който вземаш, може да е стоял там много по-дълго, отколкото си мислиш. Ето нещо конкретно. Kaufland твърди, че 75% от краставиците, продавани в техните магазини, са български. Рекламират го усилено. Подкрепа за местните фермери. Прясно от българска земя. Реших да проверя. Посетих 3 магазина Kaufland в София в рамките на една седмица. Снимах всеки етикет на краставици, който можах да намеря. Табелките на рафтовете казваха български с големи букви. Действителната опаковка на продуктите разказваше друга история. Холандски краставици, испански краставици, турски краставици с български стикери, залепени отгоре. Твърдението за 75% може да е вярно на хартия. В действителност да провериш къде всъщност е израснала. Краставицата ти е почти невъзможно. Kaufland е страхотен за неща, които не се развалят. За зеленчуци отиди другаде. Номер 4 е Т-маркет. Удобството да имаш магазин точно зад ъгъла. Всеки квартал в София има един. Всеки малък град има 2 или 3. А в Трикаби Т-маркет е изградил бизнеса си върху това да е навсякъде. Малки магазини в кварталите, близо до автобусните спирки, в жилищните райони, до училища, до метростанции. Българската верига за търговия на дребно, която разбира близостта по-добре от всеки друг. Когато ти трябва нещо бързо, Т-маркет е там. И за бързо пазаруване работи. Мляко, хляб, кутия цигари, няколко яйца, каквото ти трябва за 5 минути. За зеленчуци удобството идва с цена, която повечето хора никога не пресмятат. Малките магазини означават малко място за зеленчуци. Малкото място означава ограничен избор. Ограниченият избор означава, че най-евтините доставчици получават приоритет, а евтините доставчици правят компромиси. Т-маркет работи на логистичен модел, създаден да спестява пари. По малко доставки, по големи партиди. Много магазини получават пресни зеленчуци през ден. По малките локации може да чакат 3 дни между доставките. 3 дни е дълго време за една салата. Измерих температурата в секцията за зеленчуци в 4 различни локации на Т-маркет. Показанията варираха от 9 до 12 градуса по Целзий. Оптималният диапазон за повечето зеленчуци е 4 до 8 градуса. При 12 градуса салатата губи около 10% от витамините си всеки ден. Не можеш да видиш как това се случва. Салатата все още изглежда зелена. Просто има по-малко хранителна стойност, отколкото когато е пристигнала. Ето конкретен продукт и конкретен проблем. Пакетиран спанак от марката Градина. Продаван в локациите на Т-маркет в София. Купих 4 пакета от 4 различни магазина през същата седмица през ноември 2024. 2 от тях вече бяха увехнали. Когато ги отворих вкъщи. 2 от тях вече бяха. Един имаше видими щети от влага вътре в запечатания пакет, което е знак за температурни колебания по време на съхранение. Срокът на годност беше още 5 дни. Спанакът изглеждаше като нещо, което няма как да издържи още 5 дни. Потребителските форуми разказват подобна история. Хора, оплакващи се от зеленчуци, астама бата додра, астама додра, които се развалят в рамките на часове след покупката. Плодове, които изглеждат добре в магазина и разкриват натъртвания вкъщи. Моделът е последователен. Т-маркет прави много неща добре. Близост. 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 Цена на основни продукти. Бързина. Зеленчуците не са едно от тези неща. Бързина на ако искаш зеленчуци, изминай няколко допълнителни блока. Номер 3 е Penny Market. Дискаунт веригата, която обещава спестявания на всичко. Още един германски внос. Притежаван от Ruvi Group. Същата компания, която притежава Била, което става важно по-късно в това видео. Penny се позиционира ясно. Ние сме евтини. Спестяваме ти пари. Ние сме бюджетният вариант. И те изпълняват това обещание. За много продукти Penny предлага най-ниските цени в българската търговия на дребно. Последователно. Надеждно. Седмичните брошури са пълни с оферти, които бият всеки конкурент. Въпросът е какво жертваш за тези спестявания. Защото жертваш. Когато един магазин изгради цялата си марка около това да е евтин, нещо трябва да се даде. В Penny това нещо често е качеството на зеленчуците. По-ниските цени не идват от магия. Идват от купуване на по-ниски класове продукти. От доставчици, които други вериги са отхвърлили. От по-дълги времена на съхранение, които изтласкват зеленчуците до техните граници преди продажба.
Направих сравнение на цените между Пени и две други вериги за идентични продукти през същата седмица. Пени беше по-евтин за почти всичко, понякога с 15%, понякога с 30%. Уловката се появи, когато направих тест за свежест. Купих същите зеленчуци от Пени, Lidl и Kaufland в същия ден по същото време. Съхраних ги идентично на стайна температура и ги снимах ежедневно. Доматите от Пени от марката AgroFresh показаха меки петна след 2 дни. Същите домати от другите вериги все още бяха твърди. До 4-тия ден доматите от Пени имаха видима плесен. Другите издържаха до 6-тия ден. Спестяваш 30% на касата и губиш продукта 2 дни по-рано. Математиката не работи в твоя полза. Има и друг проблем. Магазините на Пени не са известни с внимателното боравене. Гледах служители, които зареждаха зеленчуци в локация в Пловдив. Хвърляха каси. Буквално ги хвърляха. Домати. Падащи върху домати. Чушки, изпускани от височината на кръста. Всяко удряне създава вътрешни щети, които се появяват като гниене в рамките на дни. Това не е служителите да са небрежни. Вероятно, са претоварени и недоплатени. Това е система, която приоритизира скоростта пред грижата. Пени е честен за едно нещо. Казва ти, че е евтин. Не ти казва защо. Сега вече знаеш. Номер 2 е Lidl. И да, Lidl. Този, който се рекламира с качество. Повече радост от живота, това е техният слоган. Премиум имидж. Чисти магазини. Пура аса, курдураса, минирада, зини. Германска ефективност. Ярко осветление. Широки коридори. Широки коридори. Персонал в еднакви униформи. Всичко е проектирано да те накара да се чувстваш сякаш си влязъл в нещо специално. И точно за това Lidl е в тази класация. Защото обещанието е толкова голямо, а реалността е толкова непоследователна. Разликата между това, което Lidl ти казва, и това, което Lidl доставя, създава уникален проблем. На хартия Lidl има едни от най-добрите системи за контрол на качеството в българската подкант Бара Артант. Търговия на дребно. Твърдят, че стандартите им са 3 пъти по-строги от европейските изисквания. Тестват за над 700 вида пестициди. Изпращат проби в лаборатории в Германия и Гърция. Всичките им доставчици трябва да имат международна сертификация. Това звучи впечатляващо. И е впечатляващо. Проблемът е, че системите и реалността на рафта не винаги съвпадат. Основният проблем с Lidl е непоследователността. Посети същия магазин на Lidl 2 седмици подред и може да имаш напълно различни преживявания. Направих точно това като експеримент. В продължение на 2 седмици купувах едни и същи домати от една и съща локация на Lidl в София. Същият продукт, същата цена, същата позиция на рафта. Първата седмица доматите бяха перфектни. Твърди, вкусни. Издържаха 5 дни вкъщи. Втората седмица доматите бяха меки, когато ги купих. Плесен се появи след 2 дни. Санде се сепаха десен 2 дни. Същата цена. Същият продукт. Напълно различно качество. Системата за ротация е виновникът. Lidl теоретично използва стриктно управление на инвентара първи влязъл, първи излязъл. Старата стока отива отпред. Новите доставки отиват отзад. На теория. През натоварените часове служителите не смогват. Нови зеленчуци се изсипват върху старите. Искаш по-пресни зеленчуци в Lidl. Ду по ту и ту и пут и ту и ту и ту и ту и посегни към задната част на рафта. Сериозно. Не взимай това, което е отпред. Ето конкретен пример. Моркови от собствената марка на Lidl, Фрешона, тествани от Българската агенция по безопасност на храните през 2023, показаха остатъци от хлорпирифос. Това е пестицид, който Европейският съюз забрани през 2020. Нивата бяха в рамките на законовите лимити за внос, но веществото изобщо не трябваше да е там. Lidl отговори, като каза, че техните стандарти предотвратяват подобни проблеми. Лабораторните резултати казаха друго. Lidl рекламира усилено свежестта. Тези красиви снимки на зеленчуци в седмичните им брошури. Обещанията от фермери с имена и лица. После влизаш в магазина в 7 вечерта и намираш салата, която изглежда сякаш е преживяла война. Разликата между маркетинга и реалността е проблемът. В добрите дни Lidl доставя.
В лошите дни получаваш това, за което плащаш. Проблемът е, че никога не знаеш кой ден ще оцелиш. И сега номер 1. Това е този, който ще ядоса хората. Това е този, който ще изпълни коментарите с спорове. Това е този, където хората ще кажат, че греша, че не знам за какво говоря, че техният опит е различен. Разбирам. Второст ИХНН, ИХПИР. Никой не иска да чуе, че довереният му магазин има проблеми. Номер 1. Ебила. Да, Била. Австрийската верига с премиум позициониране. Част от Риви Груп, същите като Penny Market, което прави нещата интересни. Чистите магазини с червено-жълтата марка. Малко по-високите цени, които те карат да мислиш, че получаваш малко по-добро качество. Този, който се усеща по-елитен от Kaufland или Lidl. Този, който откри над 130 локации в България. Този, който много българи избират специално, защото вярват, че предлага превъзходни зеленчуци. Това убеждение ти струва пари. Истински пари. Всяка седмица. Основният проблем с Била е прост. Плащаш премиум цени, без да получаваш премиум качество. Била успешно се позиционира като по-добрият избор. Когато пазаруваш в Била, се чувстваш сякаш се глезиш. Чувстваш се сякаш си умен, че плащаш малко повече за нещо по-добро. Това чувство е произведено от маркетинга. Зеленчуците често са идентични с това, което намираш в по-евтините магазини. Направих детайлно сравнение на цените. Същите зеленчуци, същата седмица, същият град. Резултатите бяха ясни. Чушките в Била струват между 20 и 40% повече от Lidl. Доматите показаха подобна разлика. Краставици, салата, моркови, всичко се водеше по-високо в Била. За тази премиум цена очакваш премиум качество. Очакваш зеленчуците да издържат по-дълго, да са по-вкусни, всъщност да си заслужават разликата. Направих тест за свежест. Купих идентични продукти от Била, Lidl и Kaufland. Същия ден, същия час, същите продукти. Съхраних ги по същия начин. Снимах ги ежедневно. След 3 дни доматите от Kaufland бяха твърди. Доматите от Lidl бяха леко меки, но годни за ядене. Доматите от Била вече показваха кафяви петна. След 5 дни Kaufland държеше стабилно. Дебилно. Lidl беше мек, но добре. Била имаше плесен, която започваше да се образува. За най-високата цена получих най-краткия срок на годност. Това е дефиницията на лошо съотношение цена-качество. Ето нещо друго, което наистина ме разочарова. Била натиска българската история силно. Техният маркетинг показва местни ферми. Български имена. Кобу имена. Снимки на полета в Тракийската долина. Подкрепа за българското земеделие. Звучи чудесно. Нека проверим етикетите. Разходих се из магазин на Била с лупа. Буквално, четейки дребния шрифт, който повечето хора игнорират. Продукти, етикетирани като български продукт, често означаваха нещо различно от очакваното. Опакован в България. Неотгледан в България. Опакован. Домат от Турция се изпраща до български склад, слага се в български брандиран контейнер и изведнъж става български продукт. Това не е незаконно, но се усеща като лъжа. Комисията за защита на потребителите документира този модел в цялата българска търговия. Надребно през 2025. Зеленчуци, етикетирани с български флагове за произход, докато действителната документация показваше внос от Испания, Северна Македония, Турция. Системата беше идентична навсякъде. Етикетите на рафта казваха една държава, документите за доставка казваха друга. Била не беше сам в тази практика. Но Била взима премиум цени, докато го прави. Това е разликата. През януари 2024 Националната агенция по приходите и Българската агенция по безопасност на храните проведоха проверки в локации на Била в София, Пловдив, Бургас и Велико Търново. Проверките се случиха по време на период на политическо напрежение около граничните контроли. Официалните резултати никога не бяха публично детайлизирани по магазин. Араш уде не Тази липса на прозрачност е част от проблема. Когато властите проверяват магазини и намират проблеми, обществеността рядко научава кои конкретни вериги са имали нарушения. Това защитава магазините. Не защитава теб. Бивш служител от дистрибуторски център на Била сподели нещо с мен. Натискът върху външния вид на рафта е интензивен.
Продукти, които изглеждат леко несъвършени, се махат от премиум дисплея и се преместват в кошчетата за намаление или понякога просто се изхвърлят. Но продукти, които изглеждат добре, но всъщност наближават границата на свежестта си, остават на рафтовете на пълна цена. Визуалната проверка хваща визуални проблеми, не хваща зеленчуци, които са загубили хранителната си стойност преди дни. Била е чудесен за много неща. Чисти магазини. Добра организация. Опила магазини. Пила е чудесен за много неща. Определени вносни специалитети, които не можеш да намериш другаде. За зеленчуци плащаш премиум за маркетинг. Плащаш повече, за да се чувстваш по-добре относно пазаруването си. Самите зеленчуци не оправдават разликата в цената. И какво означава това за теб? 5 супермаркета. 5 различни модела на проблеми. Една обща истина. Системата е създадена да прави пари, не да гарантира, че получаваш най-добрите зеленчуци. Това не е за зли корпорации. Това е за това как работи търговията на дребно. Разбирането на играта ти дава предимство. Когато купуваш зеленчуци, не вярвай на етикетите на рафта. Те са създадени да продават, не да информират. Думите означават нещо конкретно в правни термини и нещо различно в обикновения език. Не вярвай на маркетинга. Тези красиви снимки на пресни зеленчуци съществуват за да създадат чувство, не за да отразяват реалността. Професионалните хранителни фотографии използват трикове, които биха направили тези зеленчуци негодни за ядене. Не вярвай на навика да пазаруваш на едно и също място, защото винаги си пазарувал там. Навикът струва пари. Лоялността струва пари. Супермаркетът оценява. Лоялността ти. Супермаркетът не я възнаграждава. Проверявай цената на килограм, не цената на опаковката. Чети дребния шрифт за произхода. Всъщност, погледни продукта, преди да го сложиш в количката. Напипай доматите. Доматите. Апул. Доматите. Провери салатата за кафяви ръбове. Погледни под горния слой на дисплея. Ден. Горния слой презо. Провери салатата за кафяви ръбове слой на дисплея. По старият продукт винаги е отпред. По новият продукт винаги е скрит отзад или отдолу. Ето нещо важно от изследването. Асоциация. Активни потребители в България тества 18 продукта през 2019. Асоциация АК10 продукта през 2019. Салата и зелен лук от супермаркети и фермерски пазари. 89% от пробите съдържаха колиформни бактерии. 61% съдържаха коли. Това е фекално замърсяване. Това са зеленчуци, които хората ядат сурови. Това не беше един магазин. Това беше цялата система. Супермаркети и пазари еднакво. Единственият продукт, който се тества напълно чист, беше салата айсберг в цяла запечатана опаковка. Ако искаш най-безопасния вариант, купувай салатата си цяла и я мий старателно вкъщи, листо по листо. Под течаща вода. Помисли за накисване във вода с оцет или лимонов сок. Термична обработка, когато е възможно. Това не са параноични мерки. Това са рационални отговори на данните. Българската агенция по безопасност на храните оперира система за тестване. Провеждат около 1500 проверки на седмица в цялата страна. Спират замърсени вносни стоки на границата. През 2020 над 51 тона зеленчуци с прекомерни пестициди бяха спрени на Капитан Андреево. Това е добре. Проблемът е мащабът. Сърдан Андреево. Това е добре. България внася близо 700 000 тона плодове и зеленчуци годишно. Агенцията провежда около 150 теста за пестициди годишно на граничните пунктове. 150 теста за 700 000 тона. Математиката не вдъхва доверие.